Здравейте! Ще наричаме условно това студио България Лонцио ТВ и днес ще е първия брой на интервюта, които ще правим редовно. Повода да сме тук заедно с Христо Попов. Добре дошъл! Радвам се ти. Е, че той ще бъде наш лектор в Берлин на 13 април и ние сме много щастливи от това, защото сме изгледали много твои, честно казано, мотивационни представения, много интервюта и смятаме, че си изключително вдъхновяваш, наистина, не е комплимент. И смятам, че много неща ще могат да научат хората от теб в залата в Берлин на 13 април. Вчера, докато се подготвях за това интервю, си давах сметка, че аз имам хиляди интервюта сигурно през живота си, обаче от 7-8 години това ми е първото, така че да знаеш и за мен нещо като премиера. Това е добре, това е добре. Радвам се, че го кажеш, защото аз съм израснал с блъсък горе-долу, така че ми е много интересно, сега съм тук с теб. Тъй като ще бъдем в Берлин, в Германия и сме чували за прословутото германско трудолюбие, работливост и така нататък, вярваш ли още, че през 21 век някои нации са по-работливи от другите? Например, германската, че е по-работлива от българската. Ами то не е въпрос на вяра, то е въпрос на цифри. И цифрите показват, че има нации, които работят повече от другите, но цифрите показват, че германците не са от тях. Така ли? Аз ще дам един пример. Един CEO на топ менеджерска позиция в Индия работи около 2100 часа на година. Един германец работи 1400 часа. Предполагам, че ще се изненадаш, ако ти кажа, че едно от най-много работещите хора в света са Перу. Може би това ще изненада Гърция, Индия. Значи за гърците ми изненада много. Аз мислих, че те са на върха на нациите, които работят най-малко. Къде сме ние? Не знам къде сме. Не знам къде сме, но на практика това, което е интересното, че количеството труд няма никаква връзка с резултатите от труда. Един немски CEO е около 6 пъти по-продуктивен от един индиец. Индийците работят 2 пъти повече, но те са много по-малко продуктивни. Тоест начинът на разпределение на времето на един германец е много по-различно. И системата, в която той оперира, е много по-ефективна. Ти стигнал ли си до някакви изводи за себе си? Колко дълго може да е продуктивен човек? Колко часа на ден? Колко часа на седмица? Има много, много елементи на продуктивността, върху които човек може да повлияе. И една от заблудите е, че е маратон. То не трябва да е маратон. Значи не трябва да кажеш, ще работа 10 часа, 15 часа. Не, то е спринт. И смисълът е да си организираш деня като серия от спринтове. Тоест изцеждаш максимума от себе си за 60-70 минути, това е максимума капацитет, и си почиваш. И след това пак 60-70 минути и си почиваш. Колкото е по-голяма амплитудата, ти си толкова по-продуктивен. И затова ние смятаме, че почивката е част от работата. Добре, ти вярваш ли в западния модел, общо казано? Той всъщност е близък и до социалистическия модел, че след 5 часа в петък до 8 часа в понеделник никой не те закача и това трябва да е същено време. Аз мисля, че това е една от най-големите глупости на света. Слава Богу, защото и аз така мисля. Мисля, че това е едно от най-големите вмешателства в правата на хората. Андрей колко работи, може да определи само Андрей. И работата е средство за постигане на нещо. Ти работиш, ти си го направил това разкошно нещо, за да постигнеш нещо. Тоест ти колко работиш, зависи от това Андрей какво иска да постигне. Кой може да определи Андрей какво иска да постигне? Единственият човек на света си ти. Андрей може да каже, че иска да стане олимпийски шампион по плуване. Ще взима ли събота и неделя? Оф, не. Ще плува като Майкъл Фелпс. 5 години, 7 дни в седмица, всеки ден. Тоест в дъното на това колко работиш са твоите собствени възприятия за света и какво искаш да постигнеш. Което е може би най-личното нещо на света. Е, ти ми кажи, Андрей, как държавата ще ми каже колко да работи? Да, сега ще има и идеи все повече на Запад за 4-дневна работна седмица. Да, и това е страшно. Защото това създава едно общество, което си мисли, че светът е длъжен. Някой е длъжен на Андрей да му осигури един какъв си начин за живот. И аз ще кажа кое е страшното. Това скъсва една много важна пъпна връв между усилията и това, което получаваш. И когато ти скъсаш тази връв, аз полагам много усилия и получавам еди какво си. Ако скъсаш тази връзка, тогава хората се объркват. И става едно отвратително усещане на entitlement, ти ме го дължиш това нещо. Обаче ние живеем във време, в което малото поколение някакси иска нещата да стават по-лесно. То е точно заради това. Ние го създадохме това нещо. Ние, родителите, скъсахме тази връзка, защото първо има един женски social pressure. Аз ще ти кажа, една наша колежка, днеска гледаме една снимка на нея в LinkedIn, аз не можах да я позная. Тя с филтри и с неща е създала една физиономия, която не е тя.
И ти нали се сещаш? Последният човек, от който съм очаквал, че ще анализира филтри в Инстаграм си ти. Да, слушам те, да. Ама, помисли си емоционалния да. Аспект на това нещо. Да. Защото ти казваш на целия свят, аз съм това. Така. Събуждаш се сутринта, поглеждаш в огледалото и виждаш нещо друго. Е, ти си представи това момиче в какво раздвоение живее. И ние на целия свят казваме, виж колко съм красив, на практика не си толкова красив. И ти трябва да продължи живота си така. Какъв е проблема? Че ти като отвориш Инстаграм, ти виждаш само тези красивите хора. И се поглежда себе си, ха, гледай се, те са толкова красиви, виж аз на какво приличам. Сещаш ли се това, какво става с тези хора? Това е едната причина. Втората причина е, че даремата имат всичко. Моята дъщеря учи в едно утре скъпо училище, всичките и приятелки, маратонки по 1500 евро. Тя не знае какво стои зад изкарването на 1500 евро, за да се купят ние такива маратонки, че ги носи 6 месеца. Но тя това, което вижда, че всички около нея ги имат. И в едно младо същество какво поражда? Аз съм толкова красив, искам да имам такива маратонки. Сега. Сега. Защото връзката труд-резултат се скъсана. И според мен това води до едно зверско неудовлетворение от тези хора. Добре, да, ма това е твоята дъщеря, която все пак има повече възможности заради теб. Ама част от децата не са в такива семейства, а пък всички искат да бъде по-лесно. Всички искат да е по-лесно тук. В тази част на света. Ага, това е хубаво, да. Значи и ние тук, ако ни слушаш нас, защото ние вече сме европейци, ние говорим, много обичаме да говорим за нашите права. Аз се върнах от Сингапур миналата седмица. Там хората говорят за техните задължения. Когато говориш за правата си, говориш за нещо, което е извън твой контрол. Когато говориш за задълженията си, говориш за нещо, което е в твой контрол. И това ти дава едно усещане на самоудовлетвореност. И това желание, искам всичко да го имам сега и ако не го получа, света ми е крив, става много присъщо за нашата географска ширина. Не за азиатците. Тоест това е западния модел? Според мен, да. Ти всъщност си човек, който се е формирал до голяма степен на запад, нали така? Не, аз съм се формирал от една голяма каша. Аз съм едно от тези поколения, което имах уникалното щастие да израсна половината от живота ми при социализъм, комунизъм. Втората половина от живота, при това да само казваме капитализъм. Тоест, видял съм ги двете неща. След това в капиталистическата ми част от живота съм живял в 10 различни държави, различни култури и е някаква страшна каша. Но това, което е интересно на всяка каша, че ти като се зумнеш аут, ти виждаш някакви интересни взаимовръзки. Едни неща, които проникват през всичките те общества, и това е човешката природа. Дали е комунизъм или социализъм, нашите нужди като хора са едни и същи. Как реагираме на това нещо, вече се променя от социалната среда. На какво те научи западния свят специално? Защото така е, че наистина ние ще бъдем в Берлин след една публика, която избрала Германия пред България. Много от тях ще бъдат българи, ще има и чужденци, но много от тях ще бъдат българи. Те са взели направили този избор най-вероятно съзнателно, смятайки, че там ще получат повече. Ти какво получи от западния свят? Трудно ме да ти отговоря. В Англия си живял най-много, нали? Живях в Англия, живях в Тайван, живях в Унгария, живях в Щатите. Дъното на всичко е дали познаеш себе си. Аз един от изводите, до които стигнах, е как е най-лесният начин да станеш богат. Да искаш по-малко. Всяко нещо, което не го желаеш, ти вече го притежаваш. Ма това не е ли антикапитализъм? В смисъл ти, за да развиваш капитализъм, трябва да искаш повече и повече, си лаком, да се бориш да постигнеш нещо ново, да вземеш от живота максималното и това те дърпа напред. Въпросът е дали искаш да вземеш от живота максималното или искаш да вземеш от себе си максималното. А, това е хубаво, да. Това са две различни неща. Mm. Декарт казва, ад е да умреш с най-хубавата работа още вътре в себе си. И едно от нещата, което аз се научих, че ние търсим удовлетворение в света около нас. То не е там. Място, където можеш да намериш удовлетворение вътре в себе си. Щото се раждаш само със себе си, умираш само със себе си. Щото се раждаш със себе си, умираш със себе си. Това е твой инструмент. Твоите сетива, твоето възприятие на света е абсолютно заблуда. Ако някой ти каже, Германия е по-добре или България е по-добре? Не. Германия има хубави неща, има и лоши неща. В България има хубави неща, има и лоши неща. Но ти трябва да си наясно със себе си. Ти трябва да си наясно кои са нещата, които са важни за теб. Нека ти дам един пример от днес. Има едно много готино момиче, скоро започна да работи при нас. Днеска, сутринта, преди да дойда, да. Идва и носи една тава баница, топла баница. Така. И вика, баба, тая сутрин станала,
Да. И ми направила баница и донесла баница на хората в офис. Е, пробвай това да го направиш в Германия. Е, питай ние като малък екип, само българи, как се почувствахме от тая топла баница в 10 часа, в четвъртък, в петък в офиса. Готино. Аз идеално те разбирам. И знам, че всичко е въпрос на възприятие. Обаче всеки път, когато, защото много често записвам видеа, в които обяснявам, и аз искрено го вярвам, че България има всичко и всичко може да постигнеш, нямаш представа каква реакция събужда това част от хората. Те искрено се ядосват, когато им казвам, че България е готино. Да. Да, какво трябва да си променим в мисленето и защо така, защо я виждаме по този начин България? Между другото, чужденците, които живеят тук, не я виждат така. Не знам дали ти е право впечатление. Те я виждат много, като много по-яко място от самите нас. То е избор. Какво искаш да видиш е въпрос на избор. Значи България има хубави и лоши неща. Като навсякъде. Като навсякъде. Ти решаваш на къде искаш да насочиш погледа. Ние може да тръгнем с теб да минем от единия край на София до другия, да видим отвратителни неща. И накрая да седнем да пием едно кафе и да плюем България, докато посинеем. Можем с тебе да минем по същия път и да видим само хубави неща. Погледни европейските държави преди 30 години и България преди 30 години. И си задай един въпрос. Нека да видя каква е динамиката на развитие на България и Румъния за последните 30 години и Западна Европа. Ние сме се променили колосално, материално ти говоря, не говоря за етичните и моралните неща. Значи, динамиката на България в положителна посока е феноменална. Ако тази крива продължи, ние ще задминем Западна Европа. Аз мога да ти дам 50 причини, по които мога България да направи най-гнусната държава на света, но мога да ти дам и 50 причини, по които мога и Германия да направи най-гнусната държава на света. Ти като инвеститор, като предприемач, можеш наистина да работиш навсякъде. Ти защо работиш в България? Твоите лични причини? Заради баницата. Сериозно? Заради емоционалната страна, а не заради практичната. Това е много важна. Това е много важна. Значи това ми е социалния кръг. Моите родители са тук. Аз тук съм израснал. Начина по който аз си прекарвам живота е такъв. Аз не искам да си лягам в 9 часа като немците. Аз не искам 9 часа всички магазини да са затворени, както в Германия. Ние имаме друго ДНК, друга емоционалност. Ние сме българи. Това е първата причина. И за мен тя е много важна. Моите родители са 150 км тук. Мога се качено, когато я дойде вкъщи. Когато ти можеш да едеш по най-хубите мишели и ресторанти в света, ама като ти изготви мама, как се чувстваш? Или като излезнеш с някои приятели от ученическите години, как се чувстваш? Или като минеш по улиците, където си израснал, как се чувстваш? Какъв процент трябва да има емоцията при избора на хората, които решават в България или в чужбина, и какъв процент да има практичността? Няма значение, защото стигна до второто нещо. Всичко мога да правя тук, когато мога да правя в Германия. Вече. Преди 30 години не можеш. Ние работим в 30 държави по света и сме една група гашници от Пловдив. Работим тук, офиса ни е тук. Аз мога да се кача за 50 евро на самолета и след 2 часа съм в Милан. Мога да се кача на колата и след 4 часа съм в Гърция. Всичко, което мога да правя в Германия, мога да го правя тук. Обаче имам и баницата. И на трето място, абсурд е българи да отидат да живеят в Холандия. Нормално е холандци да идват да живеят в България. То след време така ще стане. Ти представяш ли си какъв абсурд? Ти ако се замислиш, ако тръгнеш да пътуваш по света, ти ще видиш, че като природа, като климат, вече и като сигурност, ние сме едно най-хубите места на света да живеем. Ние сме едно най-хубите места на света да живеем. И нашия избор, коя част от България да видим, е прави тази държава хубава или лоша. Кое не мога да направя аз? Не мога да изкарвам пари, ми аз карвам пари. Не мога да ги изкарвам по честен начин, ние работим по честен начин. Не мога да ги изкарвам с българи, аз работя с българи. Само с българи. Не мога да уча най-големите фирми на света как се прави бизнес, аз уча най-големите фирми на света как се прави бизнес. Не можем да влезнеш в най-големите университети, ми нашата програма, Fast Track програмата, ще е част от програмата Харвард. И ние сме българи. И работим от София. И имаме един офис 300 квадрата. Е, кое не можем да направим? Добре, тогава да пробвам с другото клише. Тук не ми харесва средата. Простащина... Цитирам. Простащина, култура... Ти ходил ли си на Октоберфест? Не, между другото, но те разбирам за какво говориш. Точно самия Октоберфест. Ти ходил ли си в средностатистическа кръчма в Манчестър? Простащина, Андрей, има навсякъде.
Има навсякъде, има умни хора, има и прости хора. Има нагли хора, има скромни хора. Има учени хора, има необразовани хора. Mm. Ти избираш с кой да общуваш. Ти го определяш. Това е твой избор. Това е твой избор. Ти искаш да кажеш, че в Белгия няма простащина? Ти ако се върнеш 200 години в историята, ще се изправи косата. Как са създадени? Откъде е дошло богатството? То е дошло на база експлоатация на останалата част от света. Бех в Колумбия преди 3-4 месеца и имах един следобед свободен и организирах една среща с един професор от университета в Богота. И той ми разказа за колониализма. Мен ме фана странно, съм европеец. И каква част от парите, с които са направени хубавите асфалтови пътища, заради които ние отиваме в Испания в момента, са дошли на гърба на хора, които не са испанци. Каква част от богатството на Лондон, който ние всички се прекланяме, са дошли от пари, които не са английски? Ние колко държави сме ограбили като българи? Нула. За съжаление, нашият нихилизъм тръгна да разбива идолите, които има ли голески, няма ли голески. Има ли турско робство? Никакво значение няма, има ли голески, не. Важното е идеалите, които той символизира, дали са важни или не. И ние тези идеали трябва да издигнем в култ. Ако искаш го кръсти, Левски, каквото искаш го кръсти, няма значение. Идеалите са важни. Всяко нещо може да го правиш в България. Така че ако имам някакви две послания, това е не давай на никой да взима това решение и този избор вместо теб. Да го вземеш правилно, първо трябва да се опознаеш. Които неща са важни за Андрей са различни от тези, които са важни за Христо. Ти ако не си наясно със себе си, ще лъкатушиш докато си жив. Аз слабо съм наясно и съм решил. Баницата ми е важна. Родопите са ми важни. Майка ми и баща ми са ми важни. Да работя с българи ми е важно. Като погледна през прозореца да виждам Витоша да е важно. Да, парите са ми важни, прогреса ми е важно, ученето ми е важно. Но всичко може да го направиш тук. Абсолютно всеки ден те виждам, когато си в България, в фитнеса, тренираме на едно и също място. Защо тренираш всеки ден? Аз го правя също, но просто ми е интересна твоите мотивации. Формула 1 гледаш ли? Не. Не ми е любимия спорт. Значи като спре колата там да за малко в бокса, 100 човека се вкопчат в нея и почва да е чиста, да оправя. Да. Е, това е моята състезателна кола. Значи аз с това тяло и с този мозък се раждам и с него ще умра. Значи аз ако не се грижа за моята състезателна кола, не мога да постигна това, което искам. Това е приоритет номер 1. Ако моето тяло няма енергия, аз нямам нищо. Енергията е капацитета да правиш неща. Ти ако нямаш физическа енергия, ти нямаш нищо. Тоест, ако искаш да си добър маркетолог, какво е първото задължение? Отиде на фитнес. Ако искаш да си добър финансист, какво е първото? Отиде на фитнес. Това ти дава енергия на тялото. Ако нямаш енергия в мозъка, тя не може да контролира енергията на тялото. Тоест, това е състезателната кола, за която се движа. После имам и егоистична цел. Искам, като стана моите внуци, като станат на 20 години, да се състезавам с тях, кой ще прави повече лицеви опори. Така че това е за мен част от работата. Да изостря сетивата, да ти повече възможност да правиш повече неща. Дай трите ти лични приоритета. Ако това е номер 1. Първи е енергия. Енергия на мозъка и на тялото. Много хора си говорят как да управляваме времето. Ти имаш 24 часа, аз имам 24 часа, продавачката в магазина има 24 часа. Не можеш да го разтегнеш. Това, което може да управляваме, е енергията. Втория ми приоритет е да мисля. Мисленето е дар от Господ. Мисленето сам е още по-голям дар. Значи, трябва да отделяш съзнателно време. Да наблюдаваш себе си като насекомо отгоре. Да наблюдаваш света отгоре. Да се задаваш въпроси. Колкото по-трудни въпроси задаваш, толкова мозъкът ти работи по-добре. Тоест, култивирането на умението на мозъка да мисли е феноменално нещо. И трето нещо е да се учи. Аз съм на 61 години и мисля, че още загрявам само. И ние се учим от две места. Едното от външни източници, от книги, от подкасти, от видеа. Другото обаче е от реалния живот. Какво се случи на Андрей вчера? Как Андрей от днеска ще е по-добре от Андрей вчера? Днеска Андрей сутринта прекара ли 10 минути на числа с хартия?
Той бе, ядай се, какво ме научи живота вчера? Ти сещаш ли се, ако всеки Божи ден, 10 минутки, ти се кажеш, бе, Андрей, от утре как ще е по-добре от Андрея? Ти сещаш се, каква машина ще станеш за подобрение? И апетит идва с ядането. Ти, примерно, имаш ли някакви такива свръхзадачи? Каква следа искаш да оставиш? Какво искаш да запомнят хората от тебе? Кои трябва са нещата, към които се стремим според теб? Всеки трябва да реши за себе си. Аз имам моите, да. Ако мислиш, че е интересно, ще ги споделя. Да, интересно ми е. Интересно ми е, защото на повечето хора в момента в 21 век, голяма част от хората се стремят, успеха за тях се измерва материално единствено. И тези, които имат малко повече от материалните цели зад тях, са малцинство според мен. Нека ти дам два примера, да история ще ти разкажа. Ние работим с една от най-големите козметични фирми в Индия. Mm-hmm. Тя е основана от един пич, който сега на 75 години. Той е индийския Ричард Брансън. Абсолютно и всички го познават, 20 книги има записани и ние работим с неговата фирма и правим стратегията. Mm-hmm. И той живее като замък. Когато отидем, ме кани да пием по един чай. 75 годишен. Чете по една книга на седмица, работи по 10 часа на ден, има 50 слуги, един от най-богатите хора в Индия. И аз последно питах, бе, Гарвалджи, що се напълваш, бе, майна? Ти имаш всичко. Защо? Той вика, всичко, обаче едно нещо ви още не мога да го направя. Викам, какво? Ми не мога да давам. Викам, какво имаш предвид? А той човек строи храмове, дава милиони за благотворителност. Да, бе, викам, като давам, още искам хората да знаят, че от мен. Мога ли така да давам, че да не искам да знаят, че от мен? Вика, това като го направя, съм готов да се тръгна. И това ме накара да се замисля. И обратно на твоя въпрос. До много скоро, аз си мислиш това, което искам да оставя с апартаменти на децата, фирма на децата, коли, всички те хубави неща. Да. Значи аз съм много за тези неща, хубави неща. Да, ама след това се светнах, че има нещо друго. Аз имам много хора, които обичам и държа. Mm. Децата, роднините, имам много готини приятели, всички хора в офиса много държа. Сега при мен идват един куп млади хора, които искат такъв и на тях много държа. Се разбрах, че стигнах до извода, че ако мога да помогна на тези хора да реализират потенциала си, е това е далаверата. Предай нататък. И да. Най-общо казвам. Да си повярваш, че ти си в контрол. Не? И първата стъпка е, ти трябва да опознаеш себе си. Никой не може да бъде по-добър Андрей от Андрей. Че колкото и се опиташ да копираш други хора, най-голямото твое competitive advantage, най-голямото твоето, да си най-добрата версия на себе си. Това никой не може да направи по-добър от теб. Е, ако аз успея да помогна на някакви особено млади хора, които могат да изградят много неща след себе си. Какво в този смисъл искаш да оставиш и да научиш собствените си деца? Има много неща, на които искам да ги науча. Първото е да са комфортно в собствената си кожа. Да не се опитват да се харесват на другите. И това е много трудно. Много трудно. Защото има едно гадче, което ти пречи. И това е егото. Колкото по-добре се опознаваш, ставаш по-комфортно в собствената си кожа. И тогава можеш да бъдеш автентичен. Тогава не се опитваш да се хареш. Другото нещо, от моя баща съм научил, не е нокаут, а е нокдаун. С това мога да се справя. Ако мога да науча моите деца на тая фраза, аз с това мога да се справя. Супер. Така че това са двете неща. Каза нещо много хубаво. Аз имам една много любима теория, че ако беше толкова хубаво, примерно в Канада или в Норвегия, там щеше да се зароди цивилизацията. Тя принципно по Средиземноморието по-така се е развивала. И в този смисъл ти спомена, че по-логичното е холандците да идват тук, отколкото ние да ходим в Холандия. Който е ходил в Холандия, знае за какво говориш. Ти вярваш ли наистина, защото за първи път на форума ни в Берлин ще се обърнем и към чужденците, т.е. ние каним и примерно немци или хора, които живеят в Берлин да дойдат на нашия форум. Ти вярваш ли наистина, че има как да накараме един германец да дойде да живее и да работи в България? Що сте? Много ги искат от компаниите, с които работим. Искат ги. Всъщност, искаш ли ти отговоря на въпроса от моя гледна точка? Ние в момента нямаме достатъчно човешки ресурс. Просто нямаме достатъчно ресурс.
нашата концепция като България Лонцо е, че на първо място искаме българите, които са навън, една част от тях да си дойдат, ако е възможно, но смятаме и, че определено количество чужденци биха били полезни за икономиката. Аз мисля, че не ни липсват германци. Аз мисля, че не ни пречи корупцията. Аз мисля, че ни липсва едно друго нещо, и то е визия. Липсва ни визия на човек, който има свободата и енергията да я реализира. И аз ще дам един пример. Ние работим много в Саудитска Арабия. Допреди 4-5 години Саудитска Арабия беше едно ултра гадно, мрачно, тъмно място. Много богато, много депресиращо. Жените стояха вкъщи, ходят мрачни сини за братки. Кошмар. Едно младо момче на 30 години, The Crown Prince, Мохамед, има визия за тази държава. Ти сега, ако отидеш, една държава от 40-50 милиона човека, тя обърната с хастара нагоре. Е, това липса на България. Тоест ние нямаме концепция, какво искаме да направим от държавата? Концепция е технократска дума. Човек с мечти е по-силен от човек с цифри. На нас ни липсва някой, който да има визия за бъдещето на тая държава. Това нещо е геймченджер. И хората трябва да дойдат за тая визия. Хората трябва да дойдат за нещо, което е по-голямо от тях. Нещо като сингапурския визионер, как се каже, забрави го. Да. Като сингапурския, като Бутан, като Дубай. Това са хора, които имат визия. Сингапур преди 40 години едно било едно рибарско село. Един човек го прави това нещо. Един човек. Той изгражда една визия, в която хората се влюбват. Ние нямаме човек, който да изгради тая визия за България, в която хората се влюбят. Ти имаш ли някаква визия? Имаш ли представа каква трябва да бъде? Аз имам моя визия за България. Но аз се занимавам с други неща. Но това е нещото, което имам нужда. Тогава хората трябва да се влюбват в тая визия. Нека да дам още един пример, какво направи принц Мохамед. Отида на него е министър на образованието и му казва, виж, ако намерим и 10 000 саудити, които са завършили в топ 50 университета в света последните 20 години. Той ги намира. Убеди се на всеки един от тях и им кажи, че аз им предлагам три пъти по-голяма заплата да се върна да работят в Саудитска Арабия. 32% се връщат. Ти представиш ли си интелектуалната мощ, която се влива в тази държава, но след като има визия? Драйвър е визията. Е, това ще направим от България. Искаш да бъдеш част от него. Това е по-голямо от теб. Мечтите. Това е по-голямо от теб. Микеланджело има една уникална мисъл. Има само едно страшно нещо от това да имаш голяма мечта и да не я реализираш. Да имаш малки да ги реализираш. Значи някой трябва да роди някаква мечта, някаква визия, за която всички ние да си труда да работим за тази държава. Господ си е свършил работа. Той ни е дал всичко, от което имаме нужда. Сега ние трябва да свършим нашето като хора. Така че според мен единственото нещо не е германци, което ли се липсва тази визия. И тогава ще има много хора, които ще дойдат да работят тук. То ние робуваме на някои шаблони. Честно да ти кажа, нашето лично впечатление е, че на форумите ни в чужбина има повече хора, които си търсят работа в България, отколкото на форумите ни в София, в Пловдив и в Варна. Защото тук нали, няма безработица като цяло много голяма. Но ние все още робуваме на шаблоните, че тия хора са на Запад, те не се интересуват от България. Ние сме правили социология. 35% от тия между 2 и 3 милиона искат вече да се приберат. Просто трябва, е толкова малко трябва да им дадеш. Дали е мечта или е реално предложение, не знам. Хората са различни. Аз мисля, че времето работи с наша полза. Аз ти гарантирам да сме живи и здрави след 4-5 години, пак да говорим така. И тогава погледни Западна Европа сега и погледни България сега и тогава ще видим къде сме. Само трябва да забраним със закон една дума българска работа. Знаеш ли, че това е бил всъщност комплимент някога? Може. Това е идва от унгарците, от градините в Унгария, защото българите са били градинари там и българска работа значило много добре свършена работа. Как за 100... Сериозно? Да, това е значението. А ние някакси за 120 години сме успяли да го пробвам, да го запокитим тотално. Кое е първото, което искаш хората, като излезеш пред тях в Берлин, 90% все пак сигурно ще бъдат българи, да чуят от теб и да запомнят от теб? Бе неща. Какво виждаш са толкова от тебе избор? Държавите, нещата, улиците, колите, напитките, хората нямат стойност. Ти им предаваш. И е твое решение каква стойност ще предадеш. Твое решение. И второто нещо е, всяко нещо, което ти дойде на къл, можеш да го правиш тук. И нашата фирма е живо доказателство. Всяко нещо, което искаш да правиш,
на бизнес, за семейство, може да го правиш тук. Мисля, че това е напълно достатъчно. Благодаря ти. Ще се видим в Берлин. Мерси много. Радвам се, че се видяхме.